Здравейте, Визбокс! Искаш и такова, ще играем Survivor. Аре, две, тук до мен е Боба Фет. Първото. Днеска ще играем първи епизод от Survivor. Mafia Craft, така. Опа, добре. Това го правим спокойно. Тръгваме, да? Айде. Ще поставя тук розичката да расте. Както виждате, няма лак. Само че... Има лак този, който снима. Добре, да, така си. Има лак, само че в... О, виж каква крепост. Няма лак, ами... Само той има. Така. По-хубаво е, че и аз нямам. Имаме SMS система, всичко имаме. И е хубаво. Така, къде си? Абе. Къде си, бе? Ау. Ай, почваме. Имам дърва. Почваме ли? Да стигне. Отиваме. Бързо идвай. Идвам. Чакай. Идвай, зад тебе съм. Зад мен? Къде? Тук съм. Така. Давай. Къде си? Не те виждам. Ще правим. Ето, по принцип един влезна монстър 12. Колко време ще е видеото? Влиза това, ама малко, защото сега късно, 12 сега... Колко време ще е видеото? Един без 10 е. Колко време ще е видеото? Е късно. Да, знам. Колко ти издържи компа. И така, сега тъпа се е до мене. Аз съм при теб. Пиши тъпа, да може да се... Добре. Аз съм при Нещо теб. лагна. Като пиши Има си може евент. гайта ми. По принцип утре... няма да се утре неделя, ами по принцип всяка вечер от 8 часа Обикновено. има супер яки евенти. Стига се съберат хора. Знаете, това иска... Няма фокуса за сега. Тъпа се аз намерих много хубаво място за нашата къща. Аз стигнах до Ларк портал. Там някъде. Аз съм... Кога ще спираме видеото? А? Кога ще спираме видеото?